Лягаш изморен, а умът ти не спира. Превърташ деня, утрешния списък, разговори от преди години. Запази това видео, защото проблемът не е там, където го търсиш. Мислиш, че умът ти не спира, но умът не спира, защото тялото ти не е спряло. Цял ден нервната система е била в лека тревога, в готовност. Лягаш, но тялото все още е включено и мислите препускат. Не можеш да изключиш ума с мисъл. Мисълта е самият проблем. Изключва се чрез тялото. Тази вечер в леглото опитай това. Сложи едната длан на гърдите, другата на корема. Поеми въздух през носа, после издишай 2 пъти по-бавно през устата. Дългото дишане казва на тялото, че опасност няма и може да се отпусне. Направи го 10 пъти и усети как тялото натежава надолу. Когато тялото слезне, умът го следва. Не ти трябва да спреш мислите, трябва само да дадеш на тялото знак, че е в безопасност. Сигурен съм, че знаеш поне един човек, който точно сега лежи и умът му не спира. Прати му това, а ако искаш да стигнеш до корена на проблема си, напиши ми тяло долу в коментарите и ще ти кажа къде сяда напрежението при теб.